Заповядайте, отче, заповядайте, отче. Заповядайте, отче, заповядайте. Добър вечер. Радвам се да ви видя. Добър вечер. Мир вам. Жан Клод Ван Дам и други екшен герои да го ева. Отче. Да. Моля ви се. Кое е това последното, което казах? Много ви моля. Какво е това, което носите? Това са пуканки, бе, да го ева. Уважаеми зрители, много ви моля, нека видим рекламния блок и след това ще продължим с... Дай да видим рекламите, да го ева. Това е хубаво. Здравейте, зрители. Понякога не ми е много лесно с гостите, които каня. Отче, само ще ви помоля да кажете, че... Да? Ще ви помоля само... Само ще ви помоля... Ще ме извиняваш, ама 5 години не съм пустил да го ева. А, тама, само да кажете, отче, че вие казвате Ева. Ева, да. Защо казвате Ева? Ми от Адам и Ева, оставало ми от семинарията. Паразит! Кво е това, което носите, не разбрах? Казах, това са пуканки да го ева. Вземи се, бе! Не, не искам пуканки. Вземи се, бе, да го ева. Не искам, не. Не искам пуканки. Това е попкорн. Това е наше производство. Вземи, собствено. За какво са? Не искам ти. Откъде са тия пуканки? Попкорн, собствено производство. Разбрах, не ги искам тези пуканки. Вземи, бе, да ги ева тия пуканки. Какво да ги подава? Добре, направо на въпроса. Давай. Отец на Барфори. Да. Защо църквата ни приема филма Шифъра на Леонардо и го натемосва? Абе, разцепихме се направо на два синода заради този филм, бе, да го ева. Си. Абе, едните искат с преглед, другите искат без преглед да ги. Добре, що толкова ви е доста този филм? Все пак това е художествена измисъци и си вземете тия пугаки, ако. Не искам тия пугаки. Вземете си ги да го ева тия пугаки, ако обичате. Ти що не ги изведеш, бе, да го ева? Добре, защо... Това не мислиш, че тази ще от Русия. Добре, за... Не, как пякам, не. Виж. Добре, филма е... Филма е художествена измислица. Все пак. Ими измислица да бъде. Да. Той в Библията има художествена измислица, ама си е наша. Така. Как смеят пари да изкарват от християнски истории. Така. Ми разбира се. Да. Само църквата може да вади кинти от религията. Да. Ами че те като продадат 100 милиона билета по 5 лева, ние толкова си ще не мога да произведем, бе, да го ева. А? А? Кой е най-дълбоко закодиран религиозен факт? От този филм разбрах, че наистина Исус е имал жена. Да. Всичко е закодирано в чудото на Исус. Така? Когато ходи по вода. Е. Знаете ли защо Исус е ходил по вода? Защо? Защото той бягал от тъща си. Просто има такива... Да, шокиран съм. Аз не мога хода по вода, че потъвам, да го я. Просто човека е имал такива умения. Добре, а мислите ли, че можем да търсим скрити послания в картината на Леонардо? Така, ще помисля малко, да. Да, тайната вечеря. Дали мислите, че може да крием... Сега тайната да открием... вечеря. Разбрах ви въпроса, няма защо да повтаряте, да го я. Да, да. Тайната вечеря на Леонардо за мен е пълна фалшификация, да го ева. Да, да. Погледнете, 13 души на една маса, ядене, пиене, калабалък, а никъде няма сервитьор да го ева. Да, да. Освен това е сигурно, че... Не, да говорим част... вече, да не говорим за тия работи вече. Говори за какво си искаш така, да го ева. Други... Няма се притесняваш. Други филми дразнят ли ви, отче на Фарфори? Дразни ме Титаник да го ева. Защото на тоя кораб не е спазено изискването на Ной да... Кое не е спазено? Изискването на Ной да... Да? Какво? Се взимат по две живи същества от всеки вид, да го ева. Да. Ами да? Да. Трябва да има двама Леонардо Ди Каприо си да го ева. Да. Та да се от двама ти дава да ги ева. Да. Друг филм, който ме дразни в класиката е Бен Хур. Що? Ми какво е това греховно име? Поне да бяха кръстили Бен Член да го ева. Няма да се притеснявате за нищо. Добре, имате ли поне един любим филм, отче? Имам да го ева. Кой? Много ми е угоден филм, а Първични инстинкт да го ева. Защо? Защото в него Шерон Стоун си кръстосва краката да я ева. Да?
А аз разбрах, че има и по така и по-хубава брада от моята да го ева. Уважаеми зрители, стига толкова вече. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен в тази топла майска петъчна вечер. Ще се видим отново в Великите пости в понеделник, когато тримата актьори ще се към тримата актьори Разбрах да бе. Разбрах, млъкни! Към тримата актьори ще се присъедини четвърти. Кой е той? Ще научите в понеделник. Ще ви издам само, че е висок, талантлив и име шеф. Повече ли ще няма да кажа, а сега останете с балет Магадан за Глоева! Благодаря ви, скъпи приятели от Ямбол! За нас беше чест! Благодаря! Ще видим пак! Благодаря!